Здравейте на всички! Аз съм Балтасар и това е епизод номер 156 от моята поредица клипове на играта Euro Truck Simulator 2. Тръгваме от Swansea. За тези от вас, които не са гледали кратичкото клипче, което е излезе точно преди този епизод, ето ви характеристиката на курса. 23 тона картофи за град Грац. И от курса взимам 87 240 евро. Доставката беше бърза. Ние спахме точно преди да тръгнем, така че няма да имаме проблем с това нещо. В смисъл, няма се налага да правим почивка преди да сме излезли от Великобритания. Епизодчето ще бъде на две части. Какво да се прави? Първата част, разбира се, на първата ни почивка. Втората част ще свърши там, където приключва епизодът. В смисъл, където приключва доставката по-скоро. Това го казвам още от сега. Ще разкрием нов град. Ще открием град Грац. За момента не сме ходили там. Така че... останете на линия. Както се казва, stay tuned. Аз съм гладен и има шанс между двете части да отида да хапна нещо. Тъй като вече е 12:10, а аз не съм ял абсолютно нищо днес, така че... ми е време да отида да хапна нещо. Много се радвам, че успях да си купя и да си напълно така оборудвам, така да се каже, гаража в Слонси. Видяхте, че тук горивото е на цена 1.35. Не на 1.20 все пак. Така като се позамисля, малко е нормално. В Великобритания горивото беше на цени от 1.55 някъде, така че е нормално да бъде на цена 1.35. Добре. Разглеждам сега тук някои работи. Надявам се бързичко да се махнем от Великобритания. Нищо против държавата, обаче това каране отляво не ми харесва. Ни най-малко. Аз точно затова взех и камиони с десен вулан на моите шофьорчета. Все пак са в Великобритания и ще правят доставки главно на острова. Така че камионите с десен вулан ще им свършат по-добра работа, според мен. Бих спрял да ви покажа цената на горивото тук. Но сме с наистина доста висока скорост и не ми се иска да я губим.
Определено ще има пауза между двата, между двете части на клип на епизода, тъй като съм доста гладен. Къде е камерата? Показвайте ми камерите вече, искам да гледам камери. Ето я секси камерката в началото на моста. Минахме, така че можем съвсем спокойно да си ускорим. Доколкото си спомням от миналия епизод, тук имаше само тази камера. Пък ако не е само тя, ще се чуе. Само тя е, да. Да, тук пак мега врътките. То ние се връщаме по същия път към гарата, така че... Стоте хиляди прикачвания с такова отклонение са реални. Сега малко по еднолентов път трябва да имаме. Какво да се прави, момче? Щом да, ето го. Поне няма да има задръстване тук. Този път дали съм в правилната посока? В правилната посока съм, добре. Тези, които са гледали втората част на 155 епизод, знаят защо го казвам. Охо, шофьора и се качил ниво, браво, баце! Ирвин и той започна да ни дава приходчета, да ни дава парички. По-скоро Irvine, но няма значение. Малко ще катерим тук. Казват си думата тия 23 тона отзад, определено си казват думата.
Топа ме изпреварва, тък му щява да мина по-вътрешно в завоя. Маймуна. Що ме изпреварваш, бац? Това е противозаконно. 501 евро от Оскар. Е, браво, бац! Време беше и от тебе да почна да получавам пари, не само да губя, маймуно. Крайно време беше вече. €570 от Levi's. А, така бе. И Levi's е качил ниво. Найс. Найс. Качвайте нива, момчета и момичета. За да има повече парички за фирмата, съответно повече парички и за вас. Кой ден сме днес? Май сме петък, нямам никаква представа кой ден сме. Супер слаб съм. Четвъртък ли е? Петък ли е? Кой знае? Е, тук набрахме много добра скорост, ама... А представете ли си колко време трябваше да караме тук, ако спазвахме ограничението от 40 мили в час? Направо... Най-после се махаме от този еднолентов път. Ми трябва влизане с по-висока скорост и някакво евентуално ускорение. О, добре, само 3 км в час загубихме най-стръмната част, което е много добре. Имаме 284 евро загуба заради Ивон. Damn. That bitch. Араве, Великобритания, какво става? Нещо... Нещо не успяваме да се измъкнем ние от острова.
тук ускорението е истинско вече. The speed is real. Направо мега висока скорост. Ох, Ивон. 817 евро маска. Какво ги направи? За гримчета ли отидоха? Просто трябва да погледна каква ми е моята характеристика. Не чакайте, че ми стана интересно. Но обаче имам само два шофьора на минус, което е много добре. Das ist very good. Свински бут. Глоба. Дори не се и опитах да донамаля скоростта. Но за съжаление тук ще трябва. Фак. О. Не разбрах това за какво ми присветкваше. То за какво присветква, бе, маймуно? Ей, Женчо, чакай тук, спри! Майка ви жална! Ето как копале на дълги мамиците ти мръсна. На дълги! Мръсен трол. 69 евро от Оскар. Добре. Шофьор Оскар е качил ниво. Браво, Оскарчо! Маймуно мръсна. Толкова пари ми загуби бас, че сега трябва да качиш 16 нива и да ми направиш приход от 35 милиона. За да ти простия. За втората част на епизода ще си направя едно чайче, тъй като ми се пие. Един хубав чай от Лайка с мед. Сетих се за лимон. Нали знае човекът сети за лимон и как просто започва да отделя слюнка без да го иска. Или пък ако видите някой да яде лимон, става доста грозно.
Така, тук за сега няма никой. Добре. Братле, защо напи така тази спирачка майна? Съжалявам. Да? Па как смяташ? Транспортираме всеки стоки. Що? Доставка ли ти трябва? Няма никакъв проблем. И? На Боби, да. Да. Е? О, супер! Ама иначе добре ли му се е получило на Френки БМВ, как е? В смисъл? Но е па супер! Ти кога ще се прибираш насама? Аха. Да. Yes. Супер, супер. Аха. Това може при него да закараме твоята кола, да? Само да виеме на този пича, ако се е получило добре, няма какво да се чудиме. Супер. Да. Ду! Сигурно. О, да, да. Но не е такава работа и то за 5 дена. Супер. Перфектно. Супер, супер. Супер, супер. Да, то на тези ще излезе по-малко, да. Супер, батко, супер. Да. Ао, Френки. Френки, иначе къде живее? Супер. Да. Супер. Ага. Там, да.
Еко, супер! Така не е да имаме човек, бе. Да. Е, баси товарането, човек, направо. Ти. В най-добрия случай. Е, бал си е меч. Не, не угасна, обаче е малко по-трудно запали. Явно налягането не е било паднало толкова колко оня ден. Да. Е, па значи тогава да го спираме с муцуната напред към второто. Аха. Е, па да. Нема яда, бе. Айде, па, се чуваме после. Да. Не, сега след малко ми се охова да хапна нещо. Ами, тук ще имам у нас. Па. Да, защото съм срамежлив. Ай, чао за са. Така, съжалявам за разговора, драги зрители. Но... Пади ми се баща ми, а аз на него не му отбивам, когато ми звъни, защото той в принцип не ми звъни само за някакви такива... Прости. В смисъл, не ми звъни като, например, майка ми или някой друг да ми звъне така просто да ми каже някакви неща, да ме види какво правя, като има да ми каже нещо наистина така по-важничко и затова на него си му вдигам, а не отбивам. Така че, извинявам се за разговора. Този склад няма да ми изпреварва скоро, така като го гледам. И си оставам завинаги в аварийната лента, явно. Получили сме 1529 евро от Levi's. Шофьорите ни от Амстердам започват така доста стабилни приходчета да ни правят. Горе-долу така покриват разходите на колегите си от Swansea. И като започнат и тия шофьори от Великобритания да печелят, те сега печелят, но има и тук там по някоя загуба. Като започнат и те да правят предимно печалби, ще бъде много добре.
Аз ще си пия на малко водичка. €2064 от Саския. Стабилно. Така, ние имаме още около 4 часа и половина време за каране. Така че има още така не много до края на тази първа част на епизода. Ще се опитам, разбира се, да мина възможно най-много разстояние, възможно най-много път да изминем, докато ни свърши времето за каране. И Мачо се разписа със стабилна сумичка 1642 евро. Браво на моите печаги. Тук сега имаше по-дълги правила отсечка, доколкото си спомням. На която съм фен, така да се каже. Не знам, мисля, че имаше ограничение 70 и по-тесен път, но няма камери. Да, така е, но има трафик. А дори не мога да мина и в аварийната лента, тъй като има отклонение тук от пътя. Допада ми скоростта, с която се движим в момента. При положение, че дърпаме 23 тона, тази скорост е супер. Определено е супер. Успеем да я запазим по-дълго.
може да не ни се налага да правим втора почивка. Както трябва. А, не, моя грешка. О, колегите даже карат еднакви товари. Ха. Супер. Могат да работят за една фирма хорицата. Тук долу още един колега с някаква цистерна. Право ни затвориха тука. Но ние пак си успяхме да си минем. И при това с прилична скорост. Имам SMS, съжалявам. Така, W-то целях, аз, а не... Не е двойката за втора камера. О, вау! Страхотно! И на всичкото отгоре лагна, сено съм убил майката на шибания създател. Това стакла, мамка ти, как бихте забил в шибаната мантинела. Имаме си 1%, ще ти потоваря мамка му. Един процент не е фатално, така че... Така че пак е добре. Чуват се някакви звуци от входа, в смисъл от коридора навън. Идват да убират някой.
на следващата бензиностанция или паркинг, правиме паузичката и приключваме с първата част на епизода. А това това същия от тебе. Нямаме изпревари жваца. Нема да го бъде това. Малко хора засичам, ама ти си един от тях. Защото си маймуна мръсна, брат, се за това. И под малко хора засичам, имам пред малко хора засичам нарочно. Иначе вероятно доста превозни средства съм засякал в тая игра. Така по една или друга причина. А, нямаше камери даже, добре. Имаме 12 часа до крайната цел и 11 часа време за каране, така че трябва да наваксаме само 1 час, което не би трябвало да бъде никакъв проблем за нас, надявам се, ако всичко е по план. Yeah. Така, правим си паузата. И така, това ще бъде всичко за това клипче, за тази част на епизода. Ако ви е харесало това клипче, дайте му едно плюсче, го споделете с вашите приятели. Ако искате да гледате още много клипове на тази и на други игри, се абонирайте за моите канали в YouTube и VBOX 7, а също така може да харесате и Facebook страницата ми, която се намира долу в описанието на клипа. Довиждане и до следващия път!